Здравейте и добре дошли в поредният епизод на легендарни автомобили от малкият гараж. Аз съм Божидар и днес на нашето внимание е този Трабант 601. Нека да кажем няколко бързи думи за него. Произвеждан в източна Германия в периода 1964 до 1990 година. Има няколко версии и това се пада трета версия, като днешният модел разполага с две врати, но през този период е имало и комби версия, която се е произвеждала. Това е един от най-масовите немски автомобили по това време, защото е с много ниска себестойност и много бройки са произведени от него. Над 2 милиона и 800 хиляди бройки, да бъдем по-точни. Това е един от най-популярните избори в Германия за този период, понеже е бил на много достъпна цена и почти всеки се е можел да го позволи. Нека сега да преминем към отварянето и да разгледаме модела от по-близо. Трабантчето вече е разопаковано и можем да преминем към първите детайли в него. Виждаме предницата, която има тази сребриста решетка, тези кръгли фарове, долу мигачите, които са с правилната за модела форма, което е доста впечатляващо, понеже е доста малък детайл и е интересно как са го направили в този мащаб. Имаме логото на Трабант, както и малки алуминиеви лайснички отстрани. Имаме регистрационен номер, на който също пише Трабант, и отстрани са джантите с доста добър детайл. Виждаме грайферът на гумите, интересно с какъв дот са. И отстрани виждаме, че Трабантчето е двуврато. Можем да надникнем в интериора, понеже прозорецът е свален и имаме отцветена дръжка. Разполагаме с едно странично огледало, което няма стъкълце, просто пластмаса. Този детайл тук в модела липсва, в останалите модели го имаше. Така, имаме една малка решетка, малко въздуховодче отзад и преминаваме към задницата. Задницата е доста интересна и тук стоповете са леко разочароващи, понеже са просто боядисани. Това не е отделен пластмасов елемент, както беше при останалите автомобили от колекцията. Виждаме задната броня, която някак се ми се искаше да е в хромиран цвят. Това е малко разочароващо за мен, но нямаме право да се сърдим, както и отпред също не е в този хромиран цвят. Това е минус според мен. И отзад какво виждаме? Малкото гарненце се подава леко отстрани. Имаме надпис Трабант 601, копчето за багажника и от другата страна по същият начин, просто отцветена дръжка. Отпред забравихме да споменем чистачките и този е познат на всички таван на Трабант. Трабантче, но с таванче. Това е стар лав още от едно време, понеже това е бил нисък клас автомобил, не са го предпочитали хората, но все пак е бил много масов заради ниската му цена. Виждаме, че седалките отпред са оребрени, имаме доста добър детайл и отвътре. Искаме се да го разгледаме по-добре, но за жалост нямаме възможност, не бих разгубил моделчето. Така, нека да го махнем сега и от платформата и да разгледаме на 360 градусово видео какво се случва с модела. Малко след Втората световна война в източна Германия е имало недостиг на метали. Поради тази причина купето на Трабантът е произведено от дуропласт. А дуропластът е материал, който се състои от смола, подсилена с памучни нишки, което осигурява много малки килограми на автомобила, между 600 и 700 кг в зависимост от неговата версия. Това, че е изработен от дуропласт, има добри и лоши страни, като добрата страна е, че на практика колата не може да корозира, няма как да хване ръжда, понеже просто не е метал. А лошата страна е, че е изключително твърд и не гъвкав, което означава, че при катастрофа ударът няма да се абсорбира от колата, а от шофьора и пътниците вътре, което е може би най-лошата страна на автомобила. Отделно от това, двигателят е 600 кубиков двутактов с мощност от 26 конски сили, което позволява на автомобила да развие скорост малко над 100 км в час, което е според мен достатъчно, понеже е плануван да бъде предимно градски автомобил. Нека да преминем към списанието от броят. На първа страница ни посреща един аварирал Трабант. На втора страница най-верният спътник и кадри от завода на Трабант
На следващата страница кадри с женско присъствие и присъствие в сервиза, което най-честата гледка по улиците на Източна Германия са били аварирали трабанти. Много жалко да чуя за това. Постер. Кадри на екстериора. Обърнали са внимание какви са детайлите. Кадри от интериора на автомобила и двигателния отсек. И на последна страница техническите данни. Формулата на това списание е абсолютно същата за всяко едно издание. Това беше от днешният епизод. Благодаря ви, че гледахте. Можете да се абонирате за канала и да очаквате следващите клипове. Харесайте това видео и споделете с приятели. Чао!